Сега ще ви изчетем нашата декларация на Пловдивския университет Паисий Хилендарски от името на студентите. Декларация, която по-рано днес изчетохме пред колегите ни от Софийския университет. Бяхме там на място. Подкрепяйки безрезервно будната академична общност и осъзнавайки историческата отговорност пред българското общество, ние сме решени да върнем законността в Република България, да издигнем и поставим на преден план интелектуалните, моралните и националните ценности. Основните цели, зад които съставяме, са следните: незабавна оставка на правителството, незабавно разпускане на 42-то Народно събрание, възможно най-бързо насрочване на нови парламентарни избори, нетърпимост на общественото тяло към ширещото се престъпно беззаконие в най-високите етажи на властта, превръщането на България в цивилизована правова държава, утвърждаване на справедливостта и знанието като високи обществени ценности. Моралът няма алтернатива. Или демокрация, или окупация. В София пред ректората наистина ние се просълзихме, защото сме платени, може би. Не знам малко пари ли са дали защо, но колегите от София, както и ние, делегацията от тук, бяхме се просълзили на песента „Лъбъчеле бяло“. Те ни дадаха една декларация, която ще бъде изчетена сега, тук пред вас. Какво беше тяхната молба? Към всички български граждани, уважаеми преподаватели, любими наши родители, скъпи сънародници, честит ден на народните будители! Ние, студентите, избрахме да го отпразнуваме по най-добрия възможен начин. Събудихме се. Събудете се и вие. Общият ни дом има нужда от нашите общи усилия. Налага се не просто всички да се отдържим от дълбок сън, а да вложим огромни усилия, за да си върнем България.